Здравейте и добре дошли отново у дома. Трябва да кажем, че напоследък сме малко по-нередовни от градския транспорт в София, но пък ви излизаме по-евтино. Първият сезон на Фалстарт върви към своя край, но сега няма да си късаме ризите и да горещи сълзи, защото ни предстоят още 2-3 така вълнуващи срещи за нас и за тези от вас, които гледат и слушат. Така, и след това на есен с песен и каквото Сабия покаже, общо взето. А днес на гости ни е една рок звезда, която по стечение на различни обстоятелства се занимава с опера. Но на него сякаш нещата му се получават с лекота. Но дали е така, самият той ще ни разкаже и приветстваме Йосиф Славов. Здравей и добре дошъл. Добре завари. Аз само забравих да кажа телефоните, дали всичко е на беззвук. Да, мога даже за първи път на самолетен. Добре, ето. Това даже и в самолета не го правя. Ето в самолета няма смисъл. Да, не си. Така или иначе си в самолета. Добре. Добре дошъл, как се чувстваш, как си? Добре, даже много хубаво. Харесва ми виното. Откъде беше? Нямам. Лидъл обаче, кой е виното? Беше някакво специфично име, откъде беше. Сега. Не отговаря на високите стандарти. Ти си живял в Италия известно време, но това е от Лидъл. На много си е промоция. хубаво виното, да ти кажа. За всеки стандарт. Хубаво си е, българско. Среден клас. Някое село беше. Добре, ние ще си започнем, както си започваме, да не... Сега няма да правим нови форми, да ни разкажеш какво дете си. Буйно, лошо, какво дете си. Най-вероятно си такова дете. Не знам, аз отвратително дете бях. Всъщност то може... Аз не знам какво точно дете съм бил, но другите са ми казали какво дете съм бил. Но със сигурност ужасно, защото много буйно. Така, повечето деца, които по-късно стават някакъв тип артисти, винаги имат някакъв проблем с детството си. Защото се чудят какво да правят с тия емоции. Сега, в крайна сметка, малък си, емоционален си, защото си дете, емоционален си, защото си артист. Живеем в среди, в които повечето пъти не ти помагат на емоциите и съответно ставаш буйно дете, за да могат да по някъде да изкочат тия емоции, да ги изкараш, без да... Не знам. Ти имаш всякакви проблеми като дете. Нещо ярко като... Не знам, защото аз имам от детската градина някакви... Дали ти си спомняш или да си ти разказвали нещо да си правил така? Може би много неща си правил, нещо, което се откроява. Първото ми задържане в пето РПУ беше 4-ти клас. Да. Значи е близо, да. 4-ти клас. Бях решил, че с една бата ще изпочупя всичките, капачките на колчетата на цялата улица. Примерно не беше Бенковска, ама Екзархиосиф със сигурност. Ти ли си това? Да. Те мисля, че ги оправих след това, направиха ги метални. Да. Нали, ако и тогава бях, но как да е, задържаха ме, мен и един приятел от квартала, но на цялата улица. Беше ужасно. Такива неща съм правил, ама то как да не ги правиш тия неща, като имаш нужда. По-добре да ги направиш на тази възраст и после, нали... Да, и по-добре да те задържат в 4-ти клас, отколкото... На 40 години. Или в 7-ми клас. Там вече трябва да... И в 7-ми са ме задържали. Не си спомням за какво беше. Някакъв тип хулиганство ще трябва да бъде. Но по-сериозни неща не. Не си спомням нещо сериозно да съм правил. Мисля, винаги е било някакво умерено, толкова колкото да си го изкарам и някакво недоволство. Тоест си ти, това ти е истинското име и никой не те издирва в момент. Така мога да заключим. Да, мисля, че... Да заключим. Да.
Добре, нещо друго като за родителското тяло, за не знам, нещо като защото може и това да е само. Може... Не, винаги съм бил как да се каже, черната овца на семейството, на родата, в училище, в отбора, защото тренирах хокей и бях някакъв много слаб хокеист. Отвратително слаб хокеист. Винаги съм бил слаб в спортовете. Но така да навсякъде бях супер черната овца. Супер нехаресван, ужасен, досадник, олигофрен. Каквото мога да се сетиш. Просто защото не знае какво да правя. Как да комуникирам с хората въобще. А тази посока с хокея, нали, някакъв вид спорт помагаше ли ти за изразходване на емоции, на енергия? То някакво... Да, може би в някакъв етап, като си уморен, нямаш време да мислиш и това искам да кажа, и това искам да кажа, и това искам да кажа. Ама от друга страна пак това не е енергия, как да кажа, изразходването на енергия, която търся. Съм търсил като дете. Може би. Но пък нашите искаха да се занимавам с спорт. И просто трябваше да се занимавам с нещо подобно. Не дълго след хокея си започнал да ходиш на уроци по китара? Не, аз... Или преди хокея? Да, преди. Още учех в първо соло, като първо няма второ. И реално в първо имаше, това беше страхотно училище, в което то не е ли престижно първо? Вече не е престижно. Вече е така далеч от престижно. Но преди беше престижно от гледна точка на това, че имаше много интересни паралелки. Тоест ти, примерно, можеш да учиш рисуване. В рисуването имаше скулптура, имаше рисуване, имаше всякакви неща. Можеш да учиш музика. Имаше поне 4 инструмента. Аз съм учил китара. Имаше пиано, цигулка, перкусии, много неща имаше. Имаше танци. Отделно, въобще много паралелки свързани с изкуство. И нашите не знам, мисля, че баба ми, така бего имам спомен, баба ми да ми е споменала, че някаква тяхна позната от квартала е казала, това дете трябва да е артист. И затова, затова е толкова буйно, затова само проблеми имате с него. Запишете го в музикална паралелка или в някаква артистична паралелка, първо вие наблизо. Защото аз живеех до първо, съвсем близко. И просто така, от 7 годишен, не е първи клас. 7 годишен. Да. Значи от 7 годишен свира на китара, но това винаги е било, със сигурност ми беше изключителен начин да се изразявам. Това всъщност през музиката. Да. Но не те е преобразило, защото ти на 11 влизаш в районното за пръв път. Да, така е. В смисъл, не беше достатъчно. Да, не е магията колко ти преподавате? Един път в седмицата да имаш китара и един път на срок, или 2 срока, един път на срок имаш концерт. Там, който прави нещо класическо. Между другото, по това време свирах на класическа китара, което беше страшно скучно. Класическата музика ми беше изключително скучна и безмислена, за разлика от рок музиката, примерно, която беше доста по-интересна. Те ме караха арпежи, имаше за китара, имаше всякакви етюди за китара, имаше български композитори, които са писали за китара. Да, които по-късно разбирам, че са страхотни неща и даже наскоро си бях извадил китарата да свира точно класически неща. Да си бях извадил ноти, какво точно беше, някакъв Бах, някакъв барок беше. Да свира точно класическа музика на китара. Нещо, което не ми се беше случило от много, много години. Но просто защото тогава не ми е било интересно това, други неща се наберех, защото някакси не е достатъчно. Много е спокойно, много е такава емоция, която е вътре в себе си. Някакси интровертска емоция, не екстровертска, така да блъскаш нещо, да хвърляш, да не знам, да крещиш.
Нещо, което ми харесва. Да чупиш. И да чупиш ми, много ясно. Като рок звезда. Еми да. Поетично е повече, отколкото... Да, има някаква дълбочина в него, което това ми беше много скучно. Дълбочина. Са глупости. Да. Добре, а после в строителния техникум, как се казва, той е една много централна сграда, обаче защо така? И всъщност защо не си архитект? Може би не защо така. Хубаво записваш там. Аз между другото не съм записал архитектура, въпреки че така нашите бяха луди, това дете супер е зле. В училище бях супер зле, като оценки. Доста зле. И доста зле. Винаги съм си бил супер зле с успеха. Но си спомнях, че нашите така, това дете, къде ще влезе, то с то успех. Аз обаче взех, че успях да препиша на матурите в 7-ми клас. И от една колежка, от една съученичка, която супер много ме харесваше по това време. И аз просто се обръщам и преписвам от нея. Успях. И имах висок бал в сравнение с другите ми съученици и момчета, които явно не са имали същия успех. Никой не ги е харесал. Никой не ги е харесал. И както и да е, нашите бяха такива, добре, си сега с този успех трябва да влезеш в нещо смислено да правиш. И баща ми предложи, че ако вляза, защото те се занимават с подобни неща, ако вляза в строителния техникум, ще ми купи лаптоп или въобще някакъв компютър. Пък аз си имах аддикшън към видеоигрите. И това си беше, да, разбира се, ще вляза където кажеш, само ми купи компютър, брат. И отивам да си подпиша. Спомняте ли, че трябваше да си напишеш желанията за... Да. Написваш си първо желание, второ желание, трето желание. Аз с най-ниския бал математическа гимназия. Ама то ще от подигравка, нали? Мен толкова ми е пухал. СМГ, не ПМГ, не знам. С най-ниския възможен бал. То преди двойката. Нали? Българския ми беше окей, математиката в седмика. Най-ниския възможен бал имах примерно 15 желания за най-престижните гимназии. Но те не са били истински желания. Аз имах между другото за немската. Никакъв случай. Примерно то беше половината на моя бал. Аз имах висок бал. Примерно сравнително висок. Примерно много добър. Между добър и много добър. И пак, нали, това ми беше половината, значи още половина отгоре беше за немската. Малко по-малко за английската. Никакъв случай да влезе в тия, нали? И в строителния. В строителния имах някакви шансове. И, нали, обаче сигурност не е архитектура. Архитектура в никакъв случай. И те такива, ти трябва архитект да пише преди името ти архитект. Съм такъв, да бе. Каквото искате, само компютъра, нали? Да е на лице, всичко друго е файн. И успях да вляза на второ класиране в геодезия. Това е вода, търсиш. Не? Какво е? Брат, не мога да ти кажа, не ме извади. Не мога да ти кажа. Имам, слушай сега, имам. Не са ли хората с пръчките, които... Не, това е ВК. Не. Държиш две пръчки и търсиш кладенци. Моля, напишете в коментарите малко повече за геодезията. Не съм толкова тъп, защото знам, че има такива. Сега обърках го. Да, може би не е геодезия. Извиняваме се на всички геодезисти. Нали така? Да, такива. Добре. Но ти влизаш с геодезия. Да. Това са едни пичове, дето са с тринога. И на тази тринога отгоре има вместо камера, нали, като готините. Има един такъв уред за смятане. Ясно. Не знам какво измеря, брат, забрал съм, не мога да ти обясня. Нямам никакво... Нищо не мога да ти кажа за геодезията. Но аз имам професионално образование по този предмет и по професия. Нали, той не знам какво се води, полувише ли е там, какво е, не знам сигурно какво е. Професионална гимназия. Да. Аз съм готвач. Да. Ти не мисля, че мога да готвиш по-добре от мене. Не съм сигурен. Не, със сигурност, брат, моите... Хубаво, че аз, нали, не съм архитект, защото, нали,
смеха в моето семейство. Ти сега, твоите къщи ще падат ли? Да, файн. Но ти си много такова. Баща ми беше накрая, нали, ти въпреки това, толкова години минаха там, ти трябва да го завършиш това образование. А те не са артисти, изобщо не те насочват на там или не предполагат, че какъв е... Майка ми и баща ми са супер били млади, когато са ме правили. И, нали, реално не са искали деца. Това е само някаква грешка. Mm-hmm. И по-късно, съответно, то не се става родител, така да си мисля. Не са имали много, как да кажа, мисъл в главата какво искам аз, не са ме питали. Просто, това е готино. Това май изкарва пари. Те нямат висше образование, между другото, баща на майка. Тия времена са били такива, не можем да обвиняваме. И това за тях висшето образование още няма бакалавър, между другото. Ма ще стигнем до там, надявам се. Добре. И, защото ми трябва. Но за тях това е много важно. Нали? Висшето образование и ти трябва сега да си завършиш висше образование с нещо, което да ти бъде доходоносно. Да, доходоносно, но това изключва всички артистични неща, но защото музикант къща не храни. Това е много важно. Защото мен един инженер, дето никъде не мери там каквото правят инженерите. Нищо, понеже хубаво инженер, геодезист. Аз не съм чувал. Трябва да проверим после какво може би са успешни. Това е ужасно. Леене на асфалт също е много доходоносно. Но... Леене на асфалт? За него не ти трябва образование. Просто е радиоактивно или нещо такова. А мирише толкова... яко мирише. Добре. Аддиктив. Да. Да. Ме ми харесва много добри пари. Но мисля, че не мога да правиш дълго време. Той да лежиш бетон. Добре. Тук да стига. Как завършваш? Идва 12-ти клас. Строителния беше много гадно всъщност първите години, 8 и 9 клас беше много зле. Защото тогава бях във върха си. Представи си, това дете продължава, нали, вече е станало там на колко си, 14 ли си, 8-9 клас, продължава да има същите проблеми, само че тия, нали, проблеми с енергията артистичната вътре, те са увеличили зверски, защото и детето е пораснало. И ти вече си и тинейджър, и тия проблеми идват. И вече тотално не знаеш какво да правиш с това. И тогава, разбира се, имах по-сериозни проблеми в класа. С най-добрите си приятели, които по-късно, нали, станахме най-добри приятели вече години наред. Не се харесвахме въобще. Те бяха най-големите ми подигравачи и... Пак бях с черната овца на класа. Бях от тия най-досадния, най-тъпия, с най-низки успех. Въобще пълната скръб. От всякаква гледна точка. И между другото продължах да не знам как да... Нали, това беше най-свързано с всичко, че аз не знам как да комуникирам с тях. Не умея. Аз съм екстроверт, който наистина не знае какво да прави с думите си. В обясно ADHD. Има ти тогава си намираш и жена. По-късно. Добре, да си кой клас там? По-късно. То стана, виж сега. Нали, аз усетих чакай се. Усетих, че китарката може да ми помогне в тази насока. Защото и там бях пълна скръп. Пълна скръп. Все си харесвах някакви момичета, които въобще не ме харесваха и бях такива, махте се от тук, пича. И други момичета, които въобще, нали, така. И реши, че китарата ще удари на рамо. Никога не съм... Явно съм бил достатъчно... Как да кажа, умен, за да се сетя за тази връзка. Но просто бях решил, че в един момент, като в хокейния отбор не ме харесват, в даскал не ме харесват, трябва да си го излея някъде и такъв, викам си, знаеш какво, аз сега си взема китарата в училище и никой 2 години не знаеше, че аз свиря някакъв инструмент. Защото между другото хорех заради отбора, хорех с анцузи, с гол глава
Въобще не изглеждах така като човек, който каквото и да било. Сега не искам да се вписваме в някакви, да говорим за стереотипи и прочее, но разбирате какво ви казвам. Да. Трудно. И отивам там с тази китара и почвам да свира всякаква рок музика, защото обожавам рок музика от дете. И хората са такива, what the fuck? То обича най-тъпия свири. Нали, имаше някакви хора, които продължаваха, нали, такива, той смута някаква, въпреки че свири, защото пък тук вече се включи нещо друго. Той може да прави някакви неща, които ние не можем. Това вече е някакво не завист, ами по-скоро такова, той какво се прави, стана интересен. Обаче пък други хора, като най-добрите ми приятели, които как да кажа, оцениха това нещо и това беше начинът да започна да си говоря с тях. След това си намерихме някаква групичка в така Рокаджи в строителния и веднъж ме чуи класната даже. Класната ми по български език. Нали, тя е по български език и ти трябва да се явиш на прослушване за училищния концерт. И аз викам, не, глупости, това още не е за мен. Не, обаче не знам как успя така да ме накара и се явих. И там се запознах с една от най-добрите ми приятелки. С най-добрата ми приятелка. И тя пък, ако аз нали, се интересувах от рок музика, тя беше рок музика. И бях супер впечатлен от нея и трябваше много така да много си бонднахме. И въобще направихме си, нали, ще да участвам на този концерт и участвах на този концерт. Всъщност ние, тя, аз и още няколко човека бяхме хората, които ще участваме. И ето там вече, Георги, се запознах с жената. Да. С моята жена, с любовта. И защото пък тя беше също нали, участваше на концерта, само че с първи таланта, не, с танци. И така се запознахме. Пак и там пак с хокеят нещата много интересно се вплетоха, защото аз отивам там и такъв бясното ADHD, какво става? Аз между съм хокеист и мога да правя шпагат. И защото съм вратар, бях вратар, нали, в хокей. А ти си използваш всички качества. Защото като не знаеш какво да правиш и трябва да впрегнеш всички качества, докато, нали... Те са две, но са различни и са много впечатляващи. Шпагат и китара. И трябва, нали, да... И така. И трябва да благодариш на госпожата ти по-български. Да, наистина, трябва да й благодаря. Защото ако тя не те е подготвила за този концерт. Тя милата, още тогава се беше пропила, дали заради нас, дали за предишния клас. Заради геодезистите, според мен. Готина, мацка. Добре. Добре, а как завършваш? Завърших много трудно, обаче ми помагаше китарата, защото примерно по химия си спомням, че завърших като... Отиваме и казвам, вижте какво тя, не, виж, Йосиф, аз ще ти оставя двойка за срок. Макар, не, моля, вие разбирате ли, аз бъкил не разбирам от химия, моля ви, това е безумно. Не, Йосиф, аз ще ви оставя двойка. Вие не сте стъпва в мока. Макар, аз един концерт имам, тук свира, уроци. Разбирате, това не. И аз казвам, вижте, и вада китарата в този момент. И казвам, аз съм готов с нещо. А това е в нейн час. И вада китарата и почвам, нали, да пея. И тя, моля ви се. И те такива, не, оставете го малко да попее, нали, тако. И си изпях песента. И тя вика, ти си трябвал по друг път, ясна работа. Готина се извън. В крайна сметка може да си ми остави двойка, нали, защото други си ми оставиха. И си отидох на поправите, но... Другите не мина номера с китара. Да. Имаше господин ми по история, беше просто такъв, не, марш. И шези от тук. Там важи съм такъв, тръм, дали, ама господин, аз съм готов. Бей от тук. Бей от тук. Т.е. тя не работи навсякъде. Да, тя не работи навсякъде, но някой път работиш. Аз, защото не учих никъде системно. Нищо не знаех системно. И в крайна сметка то не може, нали, примерно да ме остават от 15 възможни предмета.
или примерно 10 възможни предмети да не остават по един, примерно. Това си беше супер. Двама оставиха, но въпросът е, че си ме оставиха. Добре, за матурите какво ще ни разкажеш? Да, матурите беше много интересно. То стана малко като ученически, ама сега ще продължим. Просто Тя вълната дай за идва. матурите. Добре, ти знаеш за какво става. Просто тази история е много гадна. Аз бях много стресиран от нея, но както е, Нищо. решавам, че аз нищо не знам по нито един предмет. И нали, първата ти матура беше български задължително. Втората трябваше да си избереш. Да. И нали, моите колеги, понеже са геодезисти, и те избират пичовете математика. И всичките, между другото, изкарваха тройки, четворки, нещо много зле. Те значи не са много добри геодезисти. Такова не образуването се. Но аз не знаех какво да избера, защото между другото бях много зле по каквото се сетиш и реших обаче ще избера философия. Защото нали, обичам да приказвам. Не знам по каква причина, харесвам се с госпожата по философия и тя вика, защо не избереш философия? То е толкова лесно. И Ти съвсем си оцелил в 10. И да. И отивам. И избирам философия. Обаче си казвам, не, аз не мога да отида така. А ако се проваля матурите, вкъщи няма да ми е добре. По всякакъв начин. Тясно ще... Да. Тясно ще е и без това. Да, си, не ме харесваха ни в родата, нито в семейството, но сега вече съвсем, ако пък и на матурите накрая се проваля, съвсем. И аз трябва да се подсигуря, че няма. И един приятел ми каза, брат, спокойно, ние си купим матурите. То не така се прави в нещо време, кой не си купува матурите. Вика, брат, колко пари? 50 лева. 50 лева тогава, при положение, че аз ходех, цял живот съм ходил с 2 лева на училище. Винаги съм, значи от първи до 12 клас съм ходил с 2 лева на училище. И инфлация и нищо не променя. Това е инфлация, брат, тогава какво си знал за инфлация? Инфлация сега... Да куските поскъпват 2 лева, хубаво, ама. Преди си купувах примерно два сандвича. После само красни. Нещо, после си купувах солетки, някакви такива неща, дължах. 150 лева. 50 лева бяха много пари. Много пари бяха 50 лева. И въпреки това събрах ги там, да, защото не мога да взема пари. Може би да дадеш 50 лева между другото. За какво си? Да си купя матурата, да не е фейлна, защото да не ме биете вкъщи. Това е инвестиция. За едни отговори питам. Гад. Не, 50 лева, при положение, че 250 лева ни беше една седмица някакво зелено училище. Ти представяш 250 лева. Не искам да говорим за такива неща, че ще влезем в политически въпроси. Но как те 50 лева? Плащам 50 лева и той е такова, на сляпо плащаш 50 лева. Аз просто ги дадох на моят приятел. Ако ти ги изпратят, пратят. Ако изпратят, пратят. Не, ти се молиш. Ако е честитка. Вадиш китарата. Да. И отивам там, няма да го забравя, 70 и не знам кое училище беше, 76, примерно в Надежда. И отивам в Надежда, хващам метрото, аз толкова далеч не бях ходил от нас. И отивам в Надежда. Отивам там, влизаме, те са някакви страшни, отвратителни гадове. Квесторите. И аз имам два телефона. Един телефон, който ще оставя, защото помните ли, че те карат, нали, да ги оставаш, да си оставаш телефона. Като в затвора. Да, и такива нареждаш телефоните и гледаш, примерно по време, ние сме примерно 15 човека и 15 телефона наредени отпред. И тя така само си ги подрежда по време, такова да те дразни. По време на контрол, как се казва, матурата там. И отивам там, оставям един телефон, друга ми си в джоба и чакам съобщение, нали. Не знам с какъв телефон бях тогава някакъв отвратителен. И какво се случва? Праща ми по едно време. Аз не първо си пиша есето. И между другото се справих доста добре. Не знам каква тема беше, някаква глупост, обаче се справих прилично се справих при положение, че аз не бях отворил учебник никога в живота си. Пък и хората започват от първия въпрос, принцип. Защото знаех, аз няма да пиша, аз мисъл, това са глупости, той ще белова, чернова, неща, не. Аз директно на беловата. Ти си следваш тактиката, чакаш СМС. Чакам си СМС. Да, това е такъв стрес с тия глупости и матури. Не, безумно.
И ти в 12 клас трябва да мислиш за толкова много неща. Ма не и белова и чернова. И ако напишеш на беловата и нещо се няма. Край. Да, това е. Замина бъдещето. Не може нов лист да ти даде. Не, няма време. Не, няма. Няма значение. То ставаше скандал. Не може да ти дадат обаче. Как сега ще напишеш на беловата? Или примерно ако го напишеш с тикче, не с хикс. Това беше страшен проблем тогава. Отвратително. Да, и химикала трябва да е си. Химикалата е, аз имах черен химикал, задължително. Вие какво сте ми дошъл тук с черен химикал? Каза ми, не знаех. Вас не ви ли учат? И си ви събрат, аз не съм влизал в училище, какво ми вършаме? Както да, чакам си, пиша си това есето и написвам там, каквото написвам и ми изпращат съобщение. На съобщение. На съобщението, благодаря за 50. Да. И аз такъв, може ли да отида до туалетна? Да. Тук имаме ли такова до туалетна? Идва квестор с теб. Ти не мога да отидеш сам. Да, имаше това, да. Идва квестор с теб и седи отвънка и такъв чака. Какво чака, брат? Какво чака? Аре, бе, ги ли провери. Да, аз вътре съм. Аз вътре вече с химикалката съм си я взел. Имам втора химикалка, да не се осъмнат нещо. Да не се осъмнат нещо вътре, че съм си взел химикалката. Защото що си взимаш химикалката? Защото да си напиша отговор. И си. Защо взимам според вас? Е така, ама 1 тиренце. 2 тиренце. А ти по-прилежно, отколкото нали сте ги пишеш. Да, смисъл. Само не си ги ограждах 1 точка. 2 точки. И както не отивам там, вече се написва, те се приема, не са 5-6 въпроса. Това са 25 въпроса, аз вече тук на котрет съм си написал последния. Нямаш място, вече. И за да го видиш, трябва така. да го видиш, не? И защото и той е такъв намазал съм малко да не се виждат. И написвам си отговорите. Както ги написвам, идва едната от квесторките. Беше по, не знам по математика, нещо подобно. И само така прави. И ми обръща ръката. Ма ти преписва! Колегата го преписва! О, не! Анулираме работа! И аз съм така... Почвам да треперя, какво анулиране, веднага се сещам в къщи, ще идва полиция, линейка, пожарна, не става международен. Ама хората вече, това беше накрая, нали, защото винаги седях до края. И хората се поизлизали, ама примерно са останали 5-6 човека и те се оглеждат, нали, такива, защото те явно и те са преписвали нещо. И те чакат СМС. И те се оглеждат, нали, такова, а тя ми обръща и така ми държи. Колега, не, той преписва, вижте, ето тук, то си личи, вижте, погледнете и така гледа ръката, братче. И ще ми анулират и аз в този момент почвам, не, господи, падам. Така, супер драматично. Падам първо на чина, след това на земята, почвам да се давям, а така супер като се едно си имам астма, нали? Почвам да дишам, при което момче, какво ти е? И аз викам, не мога да дишам за сърцето ми, аз имам проблеми и там бях измислил диабет, каквото се сетиш, нали, че имам. И те, аз викам, моля ви, искам линейка и така се плача, отворете от прозореца, всички бяха отворили прозореците, така да... Това може би е в годините преди камери в стаите, иначе някой щеше много да се забавлява. Да, още не е имало. Имаше камери в строителни, спомням, че по това време, примерно 9-10 клас ни плашеха, не чупете неща, защото има камери. Брат, колко неща съм щупил. Леле. И така, отворени са всичките прозорци. Аз отивам на единия, на втория, на третия да дишам, на всеки дишам астматически. И така, викам, може ли лекар, линейка да се извика, 112, каквото може там, моля ви се, ще умра. И те, не, момче, как се извикаха там? Дежурния, какво се казва, сестрата. Сестрата, тя па не знам, на моя страна ли беше такова, не му е добре на момчето. Може тя да ти изпратила. Те трябва да са вътрешни хора. Да, не, беше много. Но накрая такова... Те преглеждат цялото това нещо, събират се сам всички. Сега ще изчакате да видим дали ще ви се анулира. И аз съм така, благодаря ви, много ви благодаря. Нали? И накрая седях там отпред, спомням си, че то вали. Ма супер синема, такова фотографично. Нали? Аз съм излезъл съм навънка, обиколил съм 17 пъти цялото училище. Не, 17 пъти са малко, 37 пъти. С цялото училище и накрая излизам, няма никой навънка. Топло е. И не беше много топло, но валеше
дъжд и аз падам на коле и съм такъв, Господи. Аз не вярвам. Това е за мен. Такова, Господи, моля се, ако се си свърш, помогни ми, защото това е, нали, много ще ми е лошо след това. Нали, искам, моля те. Аз съм много добър човек и така почвам, ще слушам баба, ще уча сега, ако влеза в университет, аз съм много прилежен там. Нали. Всичко друго, моля се, Господи, помогни, защото това е, не мога да се справя. И влизам вътре, обикалям още 25 пъти, примерно. И накрая момче и ме викат и в дирекцията влизам вътре и те така ме наоградили страшния съд, разбираш, аз съм в средата и около мене тия стършили, така седат всичките, те са, представя си какво са говорили вътре, това дете, не, той е написал, гледа аз му видях ръката, бе, не, и в крайна сметка, добре, няма да ви анулираме. И аз там вече верно ще да си припадна добре. И просто казах, благодаря ви много. И си излезах и стръгнах и спомням, че взех метрото и още бях такъв баси. Не ми анулираха такова. Прибира се в къщите нашите как мина. Супер! И те те бият за друго нещо. И викаш всичко ще се... Прекрасно мина как да мина. И така, въобще завърших. Това беше последното нещо свързано с училище, което трябваше да се направи. Съм много доволен, че завърши. Да навлезем в професията, не знам. И тук вече да преминем към операта. Вау. Да. И изобщо, нали, как оперно пеене, Да, наистина как опера. строителен техникум. Как опера. Това е, че завърших строителния и баща ми съответно пак беше такъв. То път беше вече кризата и не беше говорил за компютри и за неща. Само, виж какво, ти трябва да продължиш тази професия. Тя е хубава, благородна професия. Разбираш, трябва да пише инженер отпред. И аз че архитект няма да пише, нали? Но инженер пак си е готов. Нали, трябва да пише инженер, трябва да влезеш. И аз какво направя към брат? Паси работата. Аз наистина не чак толкова да ме е накарал той, но какво да правя? В строителния, като го завършиш и може да влезеш в УНСС без изпит. ЛАСАГА или каквото е там. Пък УНСС. ЛАСАГА. И аз, разбира се, влязох една година, не съм присъствал. Повече от една лекция, 2. Беше изключително скучно. Беше много скучно. Просто не е за мен. Други колеги просто се кефеха, но аз не. И пропуснах една година. Страха, нали, това вкъщи. Сега брат ми ще е 12 клас. Той, за него няма проблеми, нали? Той ще пропусне една година. Не, няма проблеми. Но за мен аз да пропусна една година пълна скръп. За разочарование, черновца, още максе. Една година да пропуснеш. И пропуснах тази година и трябваше да правя нещо и работех в Доминус. Аз всъщност още от 12 клас работех в Доминус, но вече тази година, като я пропуснах, си работех усърдно. Тоест, първата ми работа на на трудов договор си беше в Доминус пицарията. Година и половина съм работил там. Като пица йо ли си нарича това? Пицар. Ти си пица майстор, зависи от фирмата, нали? Предполагам, че да, те са... Да. Трябва да ти кажа, че научим някакви неща, тия неща, това работата, но както да е, след това през това време бях решил, че нали, моите приятели ме убедиха, ти трябва да занимаваш с изкуство, трябва да занимаваш с пеене, добре с това. Къде да кандидатствам пеене в България? И академията, музикалната академия, така най-престижно изглежда. А сега вътре имаше две опции. Сега вече има 3, но тогава имаше 2 опции. Класическо пеене и поп и джаз. Поп и джаз, между че си толкова смотано, толкова непрофесионално. Аз си представях точно това, което нали, най-лошо мога да си представи един човек. Нали? Какво мога да ги учат вътре поп и джаз? Не. Класическо пеене. И обаче аз за класическо пеене казвах си, като влезеш да учиш класическо пеене или оперно пеене, ти що можеш оперно пеене, можеш всичко. Пък аз исках да си пея като Елвис. Исках просто да се науча по-добре да си пея.
че да мога да си компонирам по-добре на китарата и евентуално да почна да пиша някакви песни и прочее. И влизам вътре и 2 години това беше... Също се подготвях дълго време, за да може би половин година се подготвях. А през това време някой казва ли ти изобщо, дали, че имаш глас, изобщо, че имаш някакви данни да се занимаваш с... Освен приятелите ти, които... През това време дядо ми е човек, който нали, той ми помагаше много с това. Ти трябва да се занимаваш с изкуство. Той не е човек на изкуство, той е миньор, пак инженер, минен инженер, но така има отношение към операта, към класическата музика, към всичко. И ти трябва да се нали, занимаваш с това нещо, що не пробваш. И аз съм такъв, добре. Това е най-близкото нещо, което най-ми харесва до момента и влизам вътре и почвам да уча класическо пеене, което е тотално различно. Очакваш ли, че ще влезеш? Не, между другото. Не, и между другото влязох на първо място, което беше много странно. А ти съвсем топ класация. Влязох на първо място и моят професор Нико Исаков и настоящ тогава как се казва, декан на вокален факултет, ми звънна по телефон и ми каза: моето момче, ти насочил ли се към някакъв клас, защото той има класове вътре, нали, не е както в надвис, примерно, да тази година взимат тези двама, другата тези два. Ами са много и може да влезеш в нали, те могат да те вземат някой, но ти мога да кандидатстваш. И пак по същия начин има консултации. Преди това аз не бях отишъл нито на консултация. Въобще не знаех, че съществуват такива неща. И въпреки това, моето момче, ти насочили се към някой, аз така: професор, аз мисля, че към вас се насочих. И така. И с него почнахме да работим, обаче въобще ми беше супер скучно. В смисъл, това е... въобще не ме кефеше. Някакво занимават ме с солфеж, занимават ме с история на музиката, занимават ме с композитори, с класическа музика. Не, че не ме е кефило, но далеч от това да ме е кефило. Продължавах да си искам да пея... Елвис. Да, исках да си пея като Елвис и това. И спомням си също с най-голям ми буст, който съм имал. Нали, първият ми най-голям буст беше, че втори курс първи курс края, нали, поканиха да изпълня ролята на Малкият принц в мюзикъла Малкият принц на Емилина Горчева, която е млад композитор, много добър, тя и балет написа и въобще много. В операта ли? Не в операта, в музикалния театър. Те го направиха в музикалния театър, в няколко вечери имаше. Беше така, за първи път се озовах на професионална продукция, макар и нали, всички да бяхме студенти, колеги и така нататък. Това беше за първи път момента, в който аз се озовах на професионална сцена, да работя професионално и така, без да имам никаква, кой знае каква подготовка за това нещо. И това ме научи на много, нали, освен че ме научи на изключително много и вокално, и като музикант, и като артист, и като каквото не, защото в крайна сметка сцената учи най-много. Сега, какво ви го обяснявам на вас двамата? Но нещо много важно се случи там. Аз продължавах и по време, и преди този спектакъл, нали, тия спектакли да въобще не се чувствам, сякаш това нещо е моето призвание и прочее. Защото аз винаги съм искал да се чувствам сякаш като го правя, това е моето призвание. И може би всички искат. Така, не знам. Идват дечица след... защото малко или много си беше така насочено и към малки, и към големи, но имаше така млада публика, за което аз съм много щастлив. Идват няколко дечици и казват, прегръщат, скачат върху мене. Скачат върху мене. Малък принц, обичаме те. Малък принц, обичаме те. Това ме...
Аз въобще не съм така бил тогава, не съм си мислил, че мога така да ме разчувства такова нещо, но те просто 5-6 деца, едно след друго, обичаме те, Малък принц, може да се снимаме, може да те гушнем, може ли да последим малко, питат ме някакви въпроси, виждаш ги, че те са цял клас такова и са идвали, те са били там, те са усетили за какво става въпрос, те са да, кои от тях са учили в или не знам, чели са книжките или не знам какво, но виждаш ги тези деца, не само, че са изкефили, но те мислят. Ти си ги накарал да мислят по това нещо, да разсъждават. И питат, Малък принц, ти такова с лисиците, ти това, с онова. И това нещо, леле, това какъв смисъл има, бати. Това има някакъв смисъл. Да, това е нещо, което ме е накарало да се занимавам. И към си бати, това е. Това си искам пак. Аз усещам как това вътрешно то си е направо си е реванът. Аз не мога да го спра. Искам, гледай, това е нещо. Това за първи път се чувствам жив. За първи път чувствам, че знам, че това е нещо, което трябва да правя. Това е нещо. Страшно много ми хареса това. Страшно много ми хареса, че така бяха. Това и от тогава, от едно на друго, почнаха нещата, но не бих казал, че ми е било лесно. Ако проследим историята до този момент, през всичките нива, през които си минал, както казваш, нали, от тинейджърство, още от по-ранна детска възраст, тази хиперактивност, която си имал и която имаш, от момента, в когато си бил дете, до момента вече, примерно, ето, когато си изиграл за първи път Малкия принц и си усетил смисъла по някакъв начин, има ли някакво развитие на тази хиперактивност? Тези неща помогнали ли са ти по някакъв начин да я окрутиш или да я изразходиш по някакъв начин? Да окрутя, не да канализирам със сигурност. То със сигурност годините нали, нормално е натурално идва да олегне човек след време и това нещо може би по някакъв начин е допринесло така да се поуспокоя, но това е в последните години. Но като цяло да канализирам тая енергия, това е със сигурност изкуството. Защото особено в това моето изкуство всичко е детайл. Това е къртовски труд от каквато гледна точка, нали? То във всяко изкуство. То много магически звучи, а така ли е? Наистина ли нещата се случват за части от секундата, както каза, за едно събитие, което променя всичко, нали? Такова ли е? Точно такова ли е? Идват децата и ти както не искаш да се... или не е точно с това, нали? Искаш нещо друго, на момента ли го осъзнаваш също? То беше мюзикъл това и то много е далече от операта. Да. И аз в този момент имах едни колебания, добре ама що пък не е мюзикъл. Обаче моят професор беше такъв, виж са, твоя глас е специфичен оперен глас и наистина това е вярно. Такъв, който носи това е много странно да кажеш, но наистина носи и енергия за опера. Не, че може би нямаше да се справи в мюзикъл, ако то същата усърдност, каквото и да фанеш, нали? Ако ти е на сърце, сигурно щеш да ми е на сърце, много е мюзикъл, но със сигурност то е нали, добре ме е насочил професора, че в крайна сметка гласа ми носи за опера. Гласа ми има такава потентност за опера. И след това започнах много да... Това е много гледаш, много гледаш. Това не сега. Гледаш, интересуваш се, слушаш. Аз почнах, не излизах по едно... Нищо друго не ме интересуваше. Просто слушах класическа музика, опера, певци, майсторски класове на певци, четях биографии, интересувах се от всякакви певци.
Какво се сетиш за певците? В смисъл, за техниките им, за значи книгите, аз по принцип само да не срамо ще го кажа, не съм фен на четенето, защото ме караха едно време на сила да чета книги и не можех да прочета нищо адекватно, но съм прочел страшно много биографии. Страшно много биографии. Просто и си казах, аз трябва да върва по тия стъпки или ето виж, на този човек му е трудно, ама се е справил. Или на този човек му е трудно, ама се е справил. Виж той с какви трудности се е справил, пък аз с някаква така или няма да се справя, нали? И защото никой не ти дава някакъв съвет, прави това, защото няма някакъв път, нали, по който да вървиш и да се справиш. Но не е така, не става с магическа пръчка. Може би това беше някакво осъзнаване, но това със сигурност не беше, може би, трети курс. Трети курс ме поканиха в Пловдивска опера да направя една модерна постановка на телефонът на Меноти. Тя е на английски, там я правиха на български. Всъщност тя, понеже е по-късичка опера, я направиха заедно с една друга опера, която е моно опера. Той само един човек си играе. И е с акомпанимент на пиано и в двете ситуации. И беше много готина продукция. Тогава вече работих и с чуждестранен режисьор, защото те карат чуждестранни режисьори, с които да работиш. И то така стабилен режисьор. Направиха много яка постановка. Може би тогава така се почувствах сякаш може би е тръгнал към да съм оперен певец. И така. И после бях на етапи. Един момент съм много щастлив от нещата, които правя. В друг момент падам и си казвам, няма никакъв смисъл. После пак супер съм щастлив. Това се получава, после няма смисъл. Нали, защото това е преминаваш през някакви моменти и то всъщност това до ден днешен си ми е. Аз няма момент, в който да съм хипер щастлив от всичко, което правя, или да е за дълго време да съм хипер щастлив и да е такова. То аз мисля, че това е нещо нормално за артиста. Че просто никога не е доволен от себе си. Никога не е доволен. Да, може да се потупаш по рамото и трябва да се потупаш по рамото, но ти никога не си напълно доволен от себе си. Време, трябва, да. Винаги си трябва да се потупаш по рамото. Това е едно на ръка. Но да си доволен от себе си, така както искаш публиката да е доволна, няма как. Преди да ни разкажеш малко повече за майсторските класове, така конкурси, на които си бил и изобщо проекти, с които си се захващал в чужбина и у нас, преди да започнем записа, ти спомена нещо много интересно, което и предишните ни гости са засягали като тема за хигиената на артиста, но ти така каза, че особено в операта и при оперните артисти е малко по-особено. Може да ни споделиш кое ти е направило впечатление. Че това е много важно за един артист. Хигиената му и отношението му към... Отношението към инструмента. Това е твой инструмент. Както, примерно, имаш една цигулка и някакъв друг инструмент, една китара. Примерно ти почистваш я, прибираш я в кълъфа, внимаваш с нея. Ти имаш едно отношение към този инструмент. Така че една китара, тя е поне 150 пъти по-издържлива от гласните връзки. Не мога да фървиш, тя пак ще свири. Гласните връзки, те са две гласни връзки миниатюрни. От тия две гласни връзки, с тия две гласни връзки ти трябва да надвикаш оркестър в огромна зала с 4000 човека публика. Всички да те чуват еднакво, от партера до петия етаж и обратно. Ти трябва... Как ще го направиш това нещо? С правилна техника. Тая техника ти трябва да имаш. Нали? Педагога е много важен в нашата ситуация. Той педагог трябва да ти предаде техниката, но ти след това, освен че трябва да поддържаш тази техника, трябва да се разпяваш правилно, трябва да не взимаш някакъв репертуар, който ще ти навреди на гласа.
се може. Отделно хигиената на гласа, най-бейсик хигиената на гласа е много важно. Нали, всички знаем, че като си легнем по-късно, сутринта не сме се наспали добре. Като не се спим добре, гласа е паднал. Отнема много повече време да се вдигне. Нали, знаете как говорим сутринта. Всички говорим така сутринта. Някакви неща трябва да се пропускат с оглед гласа да е в оптимална кондиция. Защото не мога да си позволиш да не е в оптимална кондиция. Изключваме пушачи, има и пушачи оперни певци, не знам как се справят с това нещо. Изключваме пушенето, седенето на опушени пространства. Но, примерно, моите професори са ми казвали, ти не трябва да слушаш не трябва да слушаш някакви певци, които се дерат. Което за мен беше много трудно, защото в рока си е стил. И аз това, че слушам класическа музика и съм оперен певец, не изключва нито това, че свиря на китара и продължавам да свиря на китара, нито това, че харесвам рок музика, рок пеене и прочее. Не трябва да слушаш такива неща. Не трябва да... Подсъзнателно ли ти влияе? Да, подсъзнателно влияе зверски. И защо не... Да. Това е просто... Не трябва да ядеш определени храни. Не трябва да ядеш млечни храни в деня, в който ще пееш. Кафе в никакъв случай. Люто в никакъв случай. Защото от всичките тия ти се образуват мукус в гърлото и трябва да направиш нещо газирано в никакъв случай, защото се образува газове. И нали, това нещо ти пречи на диафрагмата. Не може да се наплюскаш въобще, защото поне 2-3 часа преди пеене аз не ям. Нали, това са неща, които нямат 100% изследване, някакво голямо, което да си кажеш, нали, това не трябва. Но това са съвети, които са наследени съвети от големи певци, които са наследени съвети от други певци, които са ги правили тия неща и те са работили. Пак е най-вероятно ти някой от тях си ги усетил като последици. Доста. Сигурност не си ги спазвал от първия... Да. Така че това може да се провери лесно. И трябва да правиш всякакви такива неща. Някои неща, които трябва да се въздържаш от много неща. Между другото, едно от нещата за мъжете особено, това е полуфакт. По всякакъв начин. И не само. Мисля, всичко, което води до еякулация. Това е като научен под. Можеш и по-простичко, но добре. Добре, всяка е. Да. И всичко, което води до това, просто не е препоръчено. И то даже не е примерно 2-3 дена, седмица. И това влияе на гласа. Абсолютно. Мен ми изчезват височините. Ти си го каза, че си е детайлна работа. Детайлна работа, наистина. Това е хигиената на гласа. Като скетите. Да, наистина. Ако искаш това, ако си мислиш, че повечето определени певци го спазват, не. Просто ако искаш... Ако искаш да си на ниво... Ако искаш качество, ако търсиш някакви неща, ти дали можеш да правиш някакви неща, какъвто и да било артист, можеш и на халтура правиш, но какво ти искаш да правиш, няма проблем. Но ако търсиш някакво качество, да. Нали, правиш някакви неща, които да водят до това качество. Ето, ако се сещаш нещо, може да ни кажеш къде точно в чужбина си бил и оттам предполагам също срещите ти с другите артисти са ти дали някакъв опит, някаква, не знам, като пример, като съвет или без да искам, просто да си го видял на сцената или в репетиции или през процес или... Да, разбира се, това е в нашата сфера едно от най-важните неща са майсторски класове. Това е изключително важно, нали, при големи артисти и конкурси. Защото на майсторските класове изработваш арии, части от опери, и не само. Накрая
така е формата на майсторския клас, че накрая имате концерт, на който може би могат да присъстват някакви хора, които да те забележат. С тия подготвените арии, ако си ги подготвил добре, след това отиваш на някой конкурс. На този конкурс, освен че мога да спечелиш парична награда, която за всеки млад артист е добре дошла. Защото след това си плащаш уроци, след това си плащаш, защото ние имаме нощта уроци, работа с пианист. Защото ти да научиш една партия от 400 страници, ти трябва някой да ти акомпанира отдолу. И то не е на 1, 2, 3 пъти. Минимум, зависи колко си добър, но минимум 30 пъти ти трябва да отидеш да платиш на този човек, вие да работите, нали? И за много други неща. Пътуванията, защото ти отидеш на един майсторски клас, на втори майсторски клас, на един конкурс и след това ти кажат, ама елате на този конкурс. И ти трябва да отидеш на този конкурс, обаче как да отидеш на този конкурс, при положение, че ти нямаш никакви пари, защото не изкарваш пари от изкуство, защото не можеш да работиш по време на почти не можеш да работиш по време на следването си и след това и тако. И ти трябва да отидеш до Виена, примерно, или трябва да отидеш до Милано, или трябва да отидеш до някъде, където таксата ти за конкурса струва 100 евро, да отидеш до там ти струва 500 евро. И ти откъде ги вадиш тия пари? Ако вашите нямат възможност да ти дадат. Няма откъде да ги извадиш. И събираш, просто събираш. Аз затова съм работил на 1000 места. Тоест, възможно е, но не е препоръчително, нали така? Ти трябва да се спукваш, мисля, ти трябва да си на лекции от сутринта до следобед и след това си на работа до сутринта. Нещо такова. От академията нещо като стипендии или такива програми, някакви предполагам. Има ли изобщо? Стандартния. Колко? 60-70 лева? Нещо, да. Има стипендии. Както си мислите, не съм бил отличник. Тоест, примерно, ти като не си отличник по оценки, без значение какво друго правиш, нали ти не получаваш стипендия, която е така не че е смешна работа. Добре, но си стипендиант на Райна Кабайванска, на нейната фундация и изобщо там ти имаш пътуване всъщност до... Това е нещо, което е... Това е нещо хубаво, наистина. Това е нещо, но това има може би един такъв майсторски клас, който дава възможност и отиваш там, учиш. Преди това имате майсторски клас за продължение на 3 седмици, в които работите с Кабайванска. Това е... На разноски на всичко е на фундацията? Да. Всичко е на разноски. Майсторския клас струва нещо от сорта на за тия 3 седмици, плюс евентуално накрая, ако ти избере от всичките участници за концерт. За гала концерта, който е в Софийска опера с оркестър, с цялото това нещо, всичко организирано. 200 лева е цялото нещо, което е една сума, която се събира много добре. Но, в смисъл, по-лесно. Символично е. Да, символично, защото те какво печелят от това? Те не печелят. Идеята е, че наистина Райна ми даде шанс, всъщност това беше първото ми излизане, аз бях много притеснен, зверски притеснен, защото излизам навънка, знам английски, но в нашия свят, в оперния свят, английския не е езика, италиански е езика, на който се говори. И много пъти, ако не говориш само в Италия, ако не говориш италиански, си чао. С жест. Да. По италиански. И това е. Тя ми даде стипендия, с която живях 7-8 месеца там. Сега имаше други проблеми, нали, поради които така не се сполучиха нещата, защото беше COVID времената, 2021. 2020, да. Да. И тогава ние трябваше да направим много концерти, много изяви да имаме, проче нищо не стана. Това е било съвсем трудно. В Италия не можеше да излезе. Аз бях абсолютно заключен вътре. Не можех да се прибера, нищо не можех да направя. До магазина беше така, в определени часове можеше да отидеш и това нещо ме съсипа тогава. Безобразно много ме съсипа. Но ето, че има все пак някой, който дава шанс. Впрочем, не са единствените, говоря за нашото поприще, за оперните певци.
са единствените, нали, фонда на Райнека Байвенс, които дават, но, нали, но това нещо трябва да е повече. Това нещо трябва да подпомагаш тия хора, защото ти като си човек на изкуство, искаш да твориш, ти трябва да си тотално освободен от всякакви други неща, да не мислиш за всякакви други неща, за да тече изкуството от тебе, за да тече желанието за изкуство и такова. Сега не казвам, че не съм научен на зверски много неща и може би нямаше да бъда същия, ако не бях работил на всички места, на които съм работил и не съм си изкарал парите ден за ден сам. Но, нали, може би щеше да е по-лесно, ако имахме някакви организирани стипендии, не на 1, 2, 5 човека, които са The Chosen, така някакси да има по една система, бе, бати. Не е задължително някой да ти дава нещо даром, може да ти се осигури работа. Доколкото знам, сега ти в Стара Загора доста работиш и си работил, но изобщо и по света и някак си тук става тясно в един момент и за оперни певци, и за актьори, и за кино да не говорим. Да, защото не искат да пуснат пък... Не искат да пуснат кокала, защото държавата ни не е малка и това е едно тъпо оправдание, нали, че защото държавата е малка и няма... Това са глупости, има място за всички и то за независимото изкуство. Ние все пак вървим към някакъв край. Но да минем в настоящето, да ни кажеш още малко за твоята позиция в изобщо за изкуството. Знам, че ти, както ние тук ни обвиняват от време на време, че сме песимистични, но имаме някаква позиция, било то почти обща, нали, за нещата, които се случват. И само набързо да кажем, че ти имаш агент, да ни кажеш набързо как точно стават нещата, даже те представлява една световно известна агенция за оперни... Всъщност не знам дали е само за оперни певци. То е за артисти насочени в класическото изкуство, да. В класическата музика, да. Так. Ако искаш за това нещо или за... Това е едно от най-важните неща в България се работи на щат и в много други... Има държави, които се работи на щат, в Германия се работи на щат на някои места, но като цяло оперните певци работим с агент. Този агент дали подписваш ексклузивен договор с него, което означава, че ти работиш само с него, или работиш с много различни агенти, които намират ти работа и взимат процент. Mm-hmm. Това е нормалното. Аз работя от, може би, не знам колко време вече мина с такт. Те са така голяма насочена към млади артисти. Там примерно не можеш да влезеш в агенция да влезеш като оперен певец, ако си над 30. Те си имат лимит. Тоест, примерно, ако те изберат от някъде друга, нали, може да ти, примерно, като кандидатстваш за агенция, защото те, примерно, на един път на 2 години, там имаш да кандидатстваш на агенцията. Аз съм кандидатствал по различен начин, не ме намериха, но като цяло са насочени да помагат не помагат ми да работят с млади артисти, защото те вярват, че в младите артисти това е кредото, нали, че нали, важно е младите артисти, сцената е за младите, нали, и че така има... Това и на други места съм го чувал, да. Да, и че има много енергия и така нататък, но работя с тях и то успешно. Те ми намериха няколко ангажимента. Примерно направихме Травята, аз като Жорж Армон, в Бордо, във Франция, сега най-вероятно Евгений Онегин в концертен вариант в Румъния и въобще разни концерти са организирали, въобще работят едно, бих казал, доста добре. Аз лично като артист съм доволен от тях. И това е много важно. Това е много важно, защото първо има добра комуникация, намират добри проекти.
Както и всъщност нали, големите певци едно време до голяма степен са имали бенефитс, нали, от тези менеджери, импресари, които са ги представлявали пред света. Това е човек, който ти организира хонорара. Това е човек, който може да ти организира и малък, и огромен хонорар, според това какво представляваш ти като CV, като репертуар и прочее. И според това колко е добър той като менеджер. Да. Защото за нещо, което нали, те могат да ти предложат веднага. Той пазаренето е нещо, което се случва. Но не ми е моя работа, защото аз му давам процент на него. Той се пазари с оперите и казва тия и тия условия. Mm-hmm. Да, то реално колкото по-добри условия за клиента му, в случая, нали, за теб, толкова по-добри и за него. Точно така, точно така. По принцип е така, но примерно той трябва нали, в условията за някои държави това се случва, за някои държави това не се случва, но примерно е много важно дали ти покриват разходите за път и хотел. И пребиваване. Защото много пъти ти отиваш примерно и взимаш, взимаш в Италия обикновено е така, взимаш 3000 евро на спектакъл, обаче това са бруто пари. Това може да го повторим. За какви, нали, като суми става въпрос? Те са бруто. Значи махаме. И просто да го повторим. Не знам, ако някой, който отговаря за културата, гледа, защото ние. С пари не ни трябват. Да. То с пари всеки може. С пари всеки може, но пък. Аз между другото за Малкия принц не съм взел 1 лев. Ето. Ама се чувстваше добре, нали? Децата дойдоха. Ама пък са ти платили по друг начин. Платили са ти душевно. Това е, на това разчитаме. Ма знаеш колко пъти съм смисъл, знаеш колко пъти, вие знаете много добре, нали? То е, ще пееш ли? Как? Няма как да не пееш. Пееш. Ще пееш и то даже не става въпрос за такова, за хонорар, защото то е, нали, как хонорар, то е такова, бе. Е така. По раменцето, браво моето момче, много хубаво се справи, нали, но хонора. Са тази глупости. Значи там ти плащат. За да, ама не е толкова лесно, защото примерно ти 3000 евро бруто. Ти плащаш в Италия, има 40% данък. 40% данък, плюс 12.5 в моя случай за моя агент. Така и след това плащаш още някакви други разноски за път, разноски за това и ти накрая с какво се връщаш? Ти накрая примерно 60% ти си ги дал, повече от 60% ти си ги дал и какво? Връщаш се с моята заплата за 1 година в театъра на граждански договор. С това се връщаш. Нали? Някой да не си помисли, че разчитам на театъра, нали? Други източници. По принцип, ама ти ако отидеш да пееш това да играеш в Италия, друго ще е. Да. Не бе, аз правя сравнение. И ти ще си... И няма да мръдна от тук. Защото е чудесно. Да. Страхотно е, с усмивка. Не, тук ще станат нещата. Да. Ще станат 10 години. Ще станат. Това не е песимисти. В смисъл, ето, да правиме, да казваш там високи данъци, лошо, тежко. Стойте си, тук е извода от историята, според мен. По принцип, тук готино е, ама нали знаеш, това е моето разсъждение. Аз бих искал всичко да си правя в България. Мен си ме кефи тук, искам моите приятели да си ме гледат в моите си държава. Винаги, когато идвам да играя в България, особено пък в София, това е едно такова вътрешно притеснение усещам. Едно такова, като се пак съм примерно 4-ти клас и мама и тата са такива. Знаеш какво? Я тук пред цялата фамилия извади облачеля бял с китарата, вади китарата, сай почва облачеля. Едно такова е,
имаш едно... Не се пее лесно пред своите си публика. По-голяма отговорност. По-голяма отговорност. Ти идваш и те са казали, той Йосиф така, там еди какво си. Хубаво. И идваш в България и те са ти напълнили как се казва, книжката, нали? Те четат бабите, отварят така книжката и четат вътре, той Йосиф там е пял и този конкурс и това. И са... Трябва да ги оправдаеш. Трябва да ги оправдаеш. Освен това, твоите приятели чуват за тебе, нали, правят това какво си, ти трябва да ги оправдаеш тия очаквания. Освен това, това са твоите хора, ти не мога да ги предадеш с лоша игра, с лошо пеене, с такова. Няма как. Не, това не може да се случи. Те даже за някаква друга сцена не ме въобще касае толкова много. Отивам в Хамбург, примерно, и пея две неща и едното не се получава. Ами хубаво, сега не се получава. Тук, ако не се получат нещата, ще ме боли много повече. Честна дума. Много ще ме боли. Да, там ще е проблем за импресарието ми, проблем за CV-то ми, проблем за хората, които ме гледат, защото ще ме гледат директори на важни театри, други импресари, артистични директори, диригенти, режисьори, които най-вероятно ще искат да работят с мен. Хубаво. Тук обаче ще ме гледат по-важни емоционално хора за мен. Да, и може би обаче тук част от проблема е, че тия хора нямат проблем. Че не се гледа наистина на тия неща като... Според мен никой няма да разбере, освен някой специалист, нали, ако объркаш нещо, не знам как е при вас, но аз ако изляза и играя лошо, никой нищо няма ми каже. Тогава аз вече няма да загубя мотивация, защото това е вече лична работа и твое лично решение, но ти каква мотивация имаш да се представяш на 1000%? Мене никой не му пука. Нито публиката ще разбере, най-вероятно и режисьора няма да разбере, защото той пък съвсем не знае за какво става въпрос. Тогава вече губиш мотивация и това е част от тази болка, нали, за... Евентуално не казвам, че... Но така го виждам аз, че точно нямаме стандарти. Нямаме... Това са стандартите е голяма болка. Това е... Не искам да съм групно необучена публика, нито за театър, нито за опера, класическа музика изключваме, защото театър и операта ти виждаш нещо се случва на сцената, мога да разбереш от тук, от там субтитри на операта, какво правят хората, които отиват на балет и той не знае какво да прави там. Какво прави хората, отиват клавирен концерт, пиеса за цигулка. Какво правят тия хора? Те не знаят въобще какво се случва. Тия хора са бял лист. Те какво да правят? Те не са виновни. Не са. Ние сме виновни за това, че не сме ги обучили достатъчно добре. За това, че има едни хора, които не се стараят в това да обучават публика, защото да ги научиме да ходят на опера. Да, той е малко високо, как да кажа, нали, че артистите но това е може би идеалната цел на артистите и наистина да възпитаваш. Ясно е, че в момента сме далече от това, може би в световен план, но идеалната цел на изкуството изобщо е, нали, да вълнува душата, невидимото, да вълнува, възпитаването също е част от това. То не да възпитава с мерки такива насилствения, да възпитава чрез пример, чрез някакъв. Често казано, някъде бях чел, беше относно театъра, не знам кой се беше изказал относно това, но то важи за операта абсолютно, че театрите в провинцията почват да вадят от тук, от там, почват да вадят така качество. Що? Защото тук някой държи така доста по-здраво кокала, а пък там отиват хора, които наистина желаят да правят неща. И ето това приема в тази ситуация, свързано с операта, е Стара Загора, която аз съм и много благодарен, защото ще са ми дали много възможности за изява. Всъщност в момента, в който аз бях се върнал от Италия,
не бях правил нищо в продължение на много време, бях абсолютно отчаян, бях сякаш нищо няма никакъв смисъл. Работя в кол-център вече година и какво да правя? Нищо не правя, нито пея на концерти, нито постановки, какво да правя. И така се случи, те ми даваха възможност да изигра главна партия в Лючия ди Лямермор преди 2 години и половина, може би 2 години. И това е, че но те и много други възможности ми дадоха, но това, че те правят, бих казал с ръка на сърцето, това е правят наистина добра опера. Много успешни неща имат. В Стара Загора. В Стара Загора. Аз препоръчвам който така иска да види някаква класическа опера добре направена. Има много добри неща в Стара Загора. Това е от всякаква гледна точка. Защото се канят артисти. Става въпрос за всички, не просто оперни певци, канят се диригенти, канят се режисьори, просто и така ли кажат, има хляб, който те го използват и не знам, справят се добре. Сега не знам за театъра как. Не знам, на мен по-скоро някакси така доста позитивни неща, мисля, че изказахме да не песимистични. Последните минути, мисля, че пак ще ни обвинят, че сме лоши. От това, което каза, че някак си го чувстваш като по-голяма отговорност, когато пееш в България и тук пред твои роднини и приятели, мисля, че може да споделим още една по-грандиозна и хубава новина, че от новия сезон на 2024 ти вече си част от Баварската опера. Да, това е може би едно от което е големите ми постижения. Относно CV също, защото нали, все пак човек си работи и за CV-то. Нали? За едното CV. За едното CV. Не. Сега аз не съм част от ансамбъла, защото те също работят на щат. Има доста опери в Германия, които работят на щат. И не съм част от ансамбъла, нито от хора, а то се нарича студия, оперна студия, която представлява млади артисти, оперни певци и други. Има пианисти, режисьори, сценографи и прочее, които всички работим заедно и създаваме една трупа. Реално. Идеята, ние като оперни певци покриваме малки, средни роли, играем малки и средни роли и разбира се имаме по няколко кавър роли, т.е. ние сме допил на големи артисти, които ще играят в новия сезон. Mm-hmm. Нали, и това е много хубаво, защото ако този човек се разболее, ако преценят, нали, каже, че не може да изкара всичките спектакли, ти влизаш. И в този момент ти трябва да си изключително подготвен за всичко, защото ти влизаш в една продукция, в една от най-големите, това е един от най-големите театри в Европа. Това е театър с, не съм сигурен колко, но около 3000 човека. Събира огромен театър, целият оперен свят гледа в този театър. Нали? Както гледа в Скалата, както гледа в Ковен Гарден и Метрополитен и така нататък. И това е много важна крачка в моето развитие, защото отиваш там, ти имаш много неща, които аз не съм имал до момента. Сценичен бой, примерно. Допълнително актьорско майсторство за опера. Работа с диригент, с различни диригенти, работа с режисьор, с големи диригенти. Един от диригент, който ще дирижира е Зуби Мета, който е, може би, това ми е мечта от както съм научил за този човек да работя с него.
Той е така, светец светил сред диригентите в оперния свят. Значи съвсем висока летва. Да, доста. Баварската опера. Баварската опера е една наистина висока летва, за която аз съм много подготвен. И би казал, че няма да предам никой или не знам, да предам себе си на първо място. Ами, пожелаваме ти да женеш успехи на добър част те първа от новия сезон и да преминем към нашия блиц евентуално. Айде, яко. Така, готов ли си? Абсолютно. Тук трябва да ги гърмим обаче. Без много да ги много мислиш. напред на времето. Изобщо без да ги мислиш. Шит. Каквото ти падне, да. Ма някакви трудни ли си мисля, ще смятам? Много трудни. Те са много философски, но ти пък си имал матура по философия, така че... Има някои много гадни, да. Окей. Кой е Йосиф Славов? Половин изречение. Йосиф Славов е оперен певец, който обича рок музика и видеоигри и кучета. Формула за щастие. Прави това, което искаш и само това. За какво говориш, когато говориш за себе си? За опера, за видеоигри и за някакъв тип музика и някакъв тип изкуство. Какво би казал на своето младо аз? Дързай. Въпреки, че изгледаш като олигофрен, има бъдеще в тебе. И не носи анцук. И не носи анцук, да. В смисъл с джапанки, примерно. Би ли се родил в друго време? Не, това време си е супер и не съм сигурен какво ще да направя в друго време, но това си е супер, защото си е моето време. Съжаляваш ли за нещо? Не. Какво си мислят хората за теб? Ти съм много готин. Да имаш или да бъдеш? Да бъдеш. Или не? Страх ли те от тъмното? Не. Губиш ли смисъл? Някой път, ама след това го намирам и това е готиното, че като го загубиш, трябва да го търсиш и да го намериш. И ако не търсиш... Непрестанен процес. Да. Сам или в компания? В компания. С какво се гордееш най-много? И с гласа си. И с връзките, които съм създал извън оперния свят. Тоест тази с приятелите ми и на първо място е с приятелката ми. Браво, поет. Къде се чувстваш у дома? Мръсната София и сред приятели. Какво би променил в света? София. Не, в смисъл България. В света. И са световния глад, там хората да бъдат вегетарианци, да дигнем парите за изкуство. Моля ви, дигнете парите за изкуство. Още стръгълвам с тези неща. Моля. Животът е твърде кратък за да... Дигнат парите за изкуство. Точно така. Бъдещето за Йосиф е... Да дигна парите за изкуство. Какво вярваш? В това парите за изкуство трябва да бъдат дигнати. За какво мечтаеш да те... Значи отговор на въпроса. Парите трябва да бъдат дигнати за изкуство. И изкуството да бъде на пиедестал. Как трябва да бъде? Суеверен ли си? О, не. От тук на къде? Там където плащат за изкуство повече. Къде можем да те намерим след 10 години? Ако съм жив и здрав, в София. Не, какво ще? Ако дал Господ в София, работиш извън България. Да. Гадно. Така и по-ефтино. Нали? Друго си. Плащаш данъците в България. Правилно. Да закриваме. Добре, то ние като едни мъдри хора в началото на края на своята младост се научихме да не се ангажираме с срокове. Ще се видим скоро, но не е ясно колко скоро. Благодарим за всички отзиви, коментари, препоръки, споделяния на това, което създаваме. И сега по един стар обичай ще завършим не особено положително, упреквани или не за това, но аз настоявам, че че нещата трябва да се казват точно както са.
Това не е свързано с изкуство. Скоро се навършиха 4 години от убийството на Милен Цветков на един столичен булевард. Видях оня ден едно плакатче "Помни" и си казах, да, забравяме много бързо, така че напомням ви го, просто да си знаем. Позитивно или не, това е. Помни. Много хубаво. Благодарим, че бяхте с нас. Оставяме ви да се занимавате със себе си и с други неща. Да, може да ни слушате в Spotify, в YouTube, Amazon Music, Apple Podcast и много други. Последвайте ни в Instagram, в Threads и ако намирате това, което правим за интересно, споделете го с приятели, роднини, близки. Така много ще помогнете на нас и на нашия канал да се развие. И може да ни купите по едно кафе от Buy Me Coffee, за да вдигаме качеството с всеки епизод. И благодарим ви. До нови срещи!